Сега ще игра на компютъра. Мама ми забрани, ама ми е се тая, защото тя излезна. И ще играя, колкото искам. Не съм излезнала. Знаех се, че ще играеш на компютъра. Опа, чакай малко, стой. Няма да ме биеш, нали? О, напротив. Сега ще ти потроша кокалите. Какво да правя? Сетих се, ще питам ChatGPT. Всички го питат. Той знае най-добре какво да правя в случая. ChatGPT, какво да направя? Мама иска да дойде да ме набие с пръчката, защото играя на компютър без тя да ми позволи. Просто се извини на майка ти. Добре. Мамо, извинявай, няма повече да се повтори. Сега приключи курса. Сега ще прата горе на небето при баба ти. ChatGPT, бързо, мама идва да ме пребие. Какво да правя? Престори се на умрел. Какво? Добре. Някакви последни думи, а? Какво да правя? Тъпо приложение, кажи ми, помогни ми. Завърти се в кръг, скочи 2-3 пъти. Какво? Тъпо приложение, Усмихни се, вземи една четка за зъби, след това измий зъбите и ще видиш, че всичко ще бъде наред. Спокойно.